Здравейте, приятели! В този прекрасен слънчев ден се включвам с едно видео. Както виждате от заглавието, ще приказвам за алкализацията, за какво представлява тя, как се прави и защо да я правим. Така че това е едно от най-полезните видеа. Ще продължа да качвам в канала точно такива видеа на здравословна тематика, на храна и така нататък, защото имам адски много видеа с тренировки, но много малко видеа съм снимал на такава тематика, тип здравословна, а това е най-важното нещо. Храната. Първо е храната, след това е спорта. Така че ще дам превес в канала на тези видеа. Но преди това ви показвам красивата гледка, както виждате в далечината, моето байкче, с което не се разделям. И съм 24, айде да не съм 24/7, ама минус едни 8 часа за сън, съм постоянно с него. Студено време, топло време, дори и когато вали, съм винаги с него. Единственото лошо, това, което виждаме в далечината, че се задава някакво малко по-лошо време, но каквото се случи в крайна сметка. Днес тествах една нова тренировка за вас, но няма да я снимам днес. Просто днес е тест, комбинация от различни упражнения за рамо, малко за гръб и за корем. Но това нещо ще го снимам на по-късен етап, защото знаете, че в моя канал първо тествам нещата и след това вече, когато съм сигурен, че работят дадената комбинация от упражнения, съответно и цялата тренировка, и когато вече работят упражненията и знам, че действат добре на мен, тогава ги показвам в канала. Днеска съм малко по-старомоден и съм написал на едно хвърчащо листче основните неща за алкализацията, защото искам да не пропусна нещо и да не забравя. Така че не забравяйте едно лайкче, subscribe, вземайте нещо за пиене и сядайте да гледате. Преди да пристъпя към темата за алкализацията, искам нещо много важно да уточня. Когато човек има мускулна треска, това нещо не е лошо, напротив, даже е окей. Как се лекува мускулната треска? Искам да споменя в този клип, за да не го правя на отделно видео и така нататък. За всички, които тренират и имат мускулни трески, мускулната треска, приятели, се лекува единствено и само с движение. Така че не се притеснявайте. Примерно, давам пример днес. Не вчера, онзи ден правих много корава тренировка за крака. Натоварих се доста и сега ме болят предно бедро, задно бедро, прасец и целият задник. Как лекувам своята мускулна треска? Качвам се на велосипеда и си върша задачите за днес. Ходя от точка А до точка Б. Сега ще кажете, добре, ти как въртиш педалите на велосипеда, когато имаш мускулна треска? С движение. Вярно е, че ми е малко по-трудно, но мускулната треска минава, приятели, с движение. Не е нужно да пиете аспирини, обсарини и така нататък, защото някои хора, които ги тренирам и вече, нали, които са на по-горно ниво, им правя по-тежки тренировки в залата и те на следващия и по-скоро на последващия ден, на 72-я част от тренировката, казват: ние удървиха ми са краката или примерно удървиха ми са гърдите, няма да тренирам, ще почина. Не е така. Най-важното е да има движение. Дори и само стречинг да направите, въпросът е да се раздвижва мускула. Това исках да споделя най-напред за мускулната треска и вече да продължа с алкализацията. Така, време е да преминем към самата алкализация. От време на време ще поглеждам листчето, за да не изпусна нещо важно за него. Защото, пак казвам, това е едно от най-важните видеа в канала, така че искам да не изпусна дадена точка. Така, започваме с какво представлява алкализацията. Алкализацията повишава устойчивостта на радиация и защитава от вредните свойства и от околната среда организма. Диета, която се състои от 80% сурови храни, най-вече плодове и зеленчуци, тя създава алкални условия в тялото. И тогава се създават едни идеални условия. Какви са подходящите храни за алкализация? Това са
ябълки, портокали и така нататък. Говорим от плодовете. От зеленчуци, най-хубаво е сезонни плодове и зеленчуци. В случая лятото ще едем краставици, домати и така нататък. На есен ще едем ряпа, зеле, моркови и такива храни, общо взето сезонни. Хубаво е да се храним и с бобови храни, т.е. с леща, с боб, с нахут, с елда, с ориз и така нататък. Но най-важното е да се храним с сезонни плодове и зеленчуци. В алкализацията трябва да включим естествено и някакви мазнини, които ще ги получим от ядките. Най-хубаво е да се храним с домашни ядки, ако имаме бадеми, орехи и така нататък. Но ако нямаме, хубав вариант са да едем сурови кашу, отново сурови бадеми и най-важното е да не са осолени, защото на повечето места продават хубави печени бадеми с сол, но тези бадеми с сол, тази сол, когато хапнете 40-50 грама бадеми, вие превишавате дневните норми на сол в организма няколко пъти. Но това ще е в отделен клип, просто искам сега да изборя самите храни за алкализация. Така че най-напред са плодовете и зеленчуците. Това го повтарям, защото е много важно. След това са бобовите и така нататък, нали, вече по скалата надолу. Другото, което е важно, съм написал зелени зеленчуци, особено броколи, зеле, цветно зеле, репички. Също репичките са много полезни. Може да погледнете в предният ми клип за алкалните храни. Една такава табличка. Обяснявам за всичките храни. Репичките са на най-зеленото, т.е. на най-полезното ниво. Хубаво е също, ако нямате непоносимост към пчелните продукти, е хубаво да хапвате пчелен прашец, всички гами на пчелен прашец, перга също. Ако не знаете какво е перга, може да потърсите в интернет. Морски дарове също може да хапвате. Те са една идея по-скъпички. Най-добрият вариант е лятото, когато не се яде морска храна, купуваме се миди или някакви други морски дарове, правим си ги с орихче и става уникален обяд или уникална вечеря. Трябва да приемаме, за да алкализираме нашия организъм, е хубаво да приемаме антиоксиданти. Антиоксидантите най-напред това е витамин С. Ако приемаме по-голямата част от нашия хранителен режим много плодове и зеленчуци, няма да имаме нужда от допълнително витамин С, защото този витамин С, който се предлага на пазара, е химично създаден и така нататък, но по принцип не всеки човек, включително и аз, приемаме толкова много плодове и зеленчуци и затова е хубаво да се набавим витамин С от някакъв външен източник. Така че хубаво е да приемаме витамин С. Аз лично съм си взел една такава турбичка с витамин С от тези пликовите, които ги продават в магазините за хранителни добавки и вземам по около ден на ден по 1 грам витамин С, си го разтварям във водата, става една така кисела водичка и го изпивам. Ако приемате повече лимони, може да си правите вода с лимони, това ще го направя в отделно видео, специално за водата с лимони и с сода, но това ще го направя в отделно видео, така че само ви ги загатвам нещата. Ако ги приемате тези неща, може тогава да не приемате отделно витамин С. Друго като антиоксиданти е житните кълнове и като цяло кълновете. Във все повече магазини и магазини за плодове и зеленчуци вече има кълнове. Така че отидете, вижте, има соеви кълнове, пшенични кълнове и така нататък. Кълновете са една пълноценна и истинска храна. Добавяйте си ги към салатата и стават уникално. Кълнове примерно с краставичка или кълнове примерно с зеле, може и с марули и така нататък, става уникална салата. Така нещо, което също е важно, може да приемаме зелен чай като антиоксидант и гинко билоба. Гинко билоба, приятели, от доста време насам се каня да пия, но така и просто пия други неща и не ми остава време за гинко билоба. Това е една много полезна добавка. Така, да поговорим сега и за паразитите. В човешкото тяло има стотици видове паразити.
някои от нас са в нашето тяло, а повечето ги внасяме отвън. И когато ги внасяме отвън, това е проблем. Много хора имат паразити без да знаят за това. И тези дадени паразити оказват негативно влияние върху нас самите. За да се отървем от тези паразити, е хубаво да правим дадено лечение с билки. Тоест да приемаме под формата на тинктура или под формата на чай. Единственото условие е това да бъде в по-дълъг период от време. Тоест поне един месец трябва да приемаме дадени билки, за да може да има даден положителен ефект. Даже по мои наблюдения трябва да се приемат между 1 и 3 месеца дадена билка, за да има подобрение. Така може да се използват тинктури, както казах, и също нещо много важно е да използваме пробиотици. В годината един път или два пъти е хубаво да вземаме пробиотици, за да нормализираме нашата чревна флора. Защото, както знаете, вече няма истинско кисело мляко в нашата държава и единствено сухо мляко. Така че пробиотици е почти задължително да приемаме поне един път или два пъти в годината, за да сме здрави и да имаме нормална чревна флора. Така, други храни при паразити може да се храним с сурови моркови, с чесън. Чесън е много полезно нещо, особено ако е пресен чесън, е супер. Джинджифил задължително. Имам в канала клип за джинджифила, може да гледате видеото. Така, семена от тиква също са много полезни. Копър, лен, сусам, орехи и така нататък. Няма да ги изброявам абсолютно всички. Така, да поговорим сега в момента за алкално-киселинния баланс и за храните. Как се поддържа този баланс. Всички храни и напитки отделят дадени съставки, когато се приемат в организма. Всяка клетка има алкална, неутрална и киселинна реакция. Киселините са под 7 pH, а основите са над 7 pH. Нормалното pH на организма е между 7,35 до 7,45. Това нещо вас не ви интересува, просто ви го казвам, за да го знаете. Може да се измери това pH с слюнка и може когато с такива лентички, които са с слюнка или урина. Така, болестите, които са свързани с нарушение на алкално-киселинния баланс, това са липса на енергия, чести настинки, болка в ставите и мускулите като цяло. И по-сериозни вече болести са кандидоза, киселини, артрит и така нататък. Сега ще кажа, че всеки има киселини, а ако имате добър алкално-киселинен баланс, няма да ги имате тези киселини. И той, пак казвам, се постига с хубава храна. И трябва да се приема алкална вода, както и да се приемат повече алкални храни, за да ги няма тези болести. Така, струва ли се алкална диета? Суровите и плодовете и зеленчуците плюс протеина и малко по-малко въглехидрат, който е с нисък гликемичен индекс, т.е. може да хапваме пълнозърнести ориз или пълнозърнести макарони или така нататък. Плюс тренировки, това е равно на перфектна алкална диета, която определено се струва и ще видите ползата от нея. Някои хора оспорват алкалните храни и е пълно в интернет с как трябва да се храним само с месо и така нататък, но истината е, че човек трябва да поддържа своето pH на организма и като цяло, когато се храним с повече животински продукти, ние разваляме нашето pH на организма и реално изчерпваме нашите запаси от минерали и от витамини. Така че, ако ни приемаме алкални храни и има стрес за нашето тяло, се получава една деминерализация на организма и започват болестите. И след това започва да има повече отражения, хронични болести и така нататък. И затова, когато човек има дадена болест, аз винаги съветвам да премине към алкална храна и веднага има добро отражение на организма. Просто пробвате, гледате този клип,
вземате си алкална храна, пробвате да видите, че ще имате със сигурност подобрение. Така, вегетарианци или месоядни. И как да поддържаме като цяло алкално-киселинния баланс. Както знаете, още от нашите предци, 200 дни в годината хората не са консумирали животински продукти. Били са на пости, консумирали са тук-там риба и така нататък. Така че не е нужно да сме пълни вегани. Хубаво е да подхождаме една част като вегетарианци и по-скоро две части като вегетарианци и една част като месояден. Тоест да си правим повече алкални храни и много малко в годината. Тоест, ако 365 дена е цялата година, примерно 200 дена в годината да се стараем да приемаме повече сурови плодове и зеленчуци и съответно растителни храни, и останалата част, когато са празници, да приемаме дадено месо, млечни продукти и така нататък. Аз също съм привърженик особено на изварата и на яйцата, но не трябва да се приема в неограничени количества постоянно. Да, тя е много полезна за мускулите, но винаги трябва да се подхожда внимателно към нашия организъм. Нещо друго искам да спомена за здравите и за хронично болните хора. Като цяло ще кажа няколко групи хора и вие вече ще кажете дали се разпознавате и в коя група сте. Така че може да пишете в коментарите, като ви кажа групите. Първата група е тези, които не боледуват или много рядко се случва, примерно ако имат някаква настинка и я лекуват без никакви лекарства и просто така минава за ден-два. Втората група от хора е когато боледуват по-често, примерно всяка пролет, всяка есен или зима боледуват. И когато боледуват, се лекуват с антибиотици. Пак казвам, това е втората група. Третата група са лечимо болните хора. Какво значи лечимо болни? Имате дадена болест и продължава лечението месеци наред. Това е трета група. Четвърта група са нелечимо болните. Тоест имате дадено хронично заболяване, лекувате го, то за момента уж се оправя, след това не се оправя, продължавате и така нататък. Това е към нелечимо болните. И като пета група вече е тежко болни, които са с дадено заболяване, което е просто дадени месеци до края на живота им. Но това ниво, като така може да паузирате клипа и да ми напишете в коментарите според вас вие в коя група се намирате. И нещо друго ще ви кажа. Точно с алкализация на организма и с алкално-киселинен баланс може да преминете от даденото ниво към по-предното. Тоест, ако сте трето ниво, да минете към второ, от второ към първо. Най-трудно се преминава от пето ниво, което е вече нелечимо болните, т.е. хората, които им е преброено времето, към четвърто ниво, към просто нелечимо болните. Така че с алкално-киселинен баланс, приятели, може това нещо да го постигнете. Пак ви казвам, гледайте предният клип, вижте табличката, това е нещо много важно. Така, нещо друго искам да спомена за антибиотиците. Също само ще го загатна, но в друг клип, ако желаете, пишете долу, може да го споделя с вас. За и против антибиотиците. Антибиотиците по принцип са животоспасяващи в някои случаи. И това е абсолютно доказано. Когато има случаи на инфекция и когато има дадено такова хронично заболяване, без антибиотик човек реално не може да се излекува. Но в нашето ежедневие, както виждаме повечето хора, особено с малки деца, детето, докато му отекнат сополи и докато започне настинката, веднага се започват антибиотици. Така че това нещо е супер вредно и реално започвате да имате една резистивност към антибиотиците, привиквате към тях и започват да не ви действат. Така че това е също много важно нещо за антибиотиците. Пак казвам, те са животоспасяващи, но при дадена инфекция, която не може да се излекува по даден начин. Тоест, пробвали сте един, втори, трети начин, не може да се излекува и тогава чак се прибягва към антибиотиците.
Също, ако се приемат антибиотици, може човек да страда от пропускливи черва. Това е много голям проблем, но това ще го кажа в някой друг клип, където ще обясня много по-нагледно за тези неща. Просто се загледах, че времето става лошо и аз трябва да забързам своето темпо или просто ще продължа от вкъщи. И като цяло извод да кажа, оставете антибиотиците за възможно най-крайният случай. Тоест вече няма друг вариант, в който да се излекувате, тогава трябва да приемате антибиотици. Така, как да намалим настинките? Отново намаляме настинките с алкално-киселинен баланс. Реално вирусите, знаете, че влизат през лигавиците. Как да се излекуваме от тях? Когато приемаме повече витамини и минерали, разбира се, приемаме повече пробиотици и спазваме даден хранителен режим. Тоест, поддържаме алкално-киселинен баланс. И разбира се, приемаме антиоксиданти, които изборих малко по-рано в това видео. Като цяло, те са на няколко стъпки, за да се излекуваме на настинките. Първата стъпка обаче почва да вали, приятели, и ще се включа от вкъщи. Понеже ме хвана наистина пороен дъжд, аз не се притеснявам толкова много от дъжда, по-скоро заради камерата, микрофона и така нататък. Така че продължавам клипа, докато не съм се загубил мисълта от вкъщи. Стигнахме до как да намалим настинките. Изброих какво трябва да се хапва. Пробиотици, отново ви казвам, да не забравям. Първо, витамини, пробиотици, след това подходяща диета, антиоксиданти и общо взето това е всичко като цяло. Започваме с стъпка 1. Трябва да се активира имунната система. Нашата имунна система се активира чрез алкално-киселинен баланс. И трябва да хапваме, разбира се, хубава храна, алкална храна. Така, като стъпка 2, трябва да стимулираме организма и като цяло имунитета. А имунитета се стимулира, като се храним с алкална храна по продължително време. Тоест месец, 2, 3 и така нататък. А най-добрият вариант е, когато се храним над 6 месеца с такава храна. Тогава вече виждаме даден напредък и като цяло виждаме лечение в на нашите проблеми. Така и стъпка 3, когато вече сме се хранили достатъчно дълго с алкална храна, стимулирали сме нашият имунитет и вече създаваме активна бариера против настинки, болести и така нататък. Нещо важно искам да добавя. Също към нашата диета може да добавим омега-3, 6 и 9. Ако не се храним с достатъчно риба, може да го добавим като добавка. Но най-добрият вариант е да се храним с хубава риба. И естествено да поддържаме алкално-киселинният баланс. Така, приятели, това е днешният клип за алкално-киселинният баланс. Ако нещо ви интересува, може да ми пишете в коментарите, да ги обсъдим нещата. И също, ако нещо друго ви интересува и искате да по-обстойно да обясня за него как аз го разбирам, така че пишете в коментарите, ако искате да обсъдя и да обясня за дадени проблеми, за храни и така нататък. Така че, приятели, това мисля да бъде от мен за днес. Ще ви бъда благодарен, ако ми ударите по един лайк, ако се абонирате за канала. Това значи много за мен и разбирам, че съдържанието, което правя, ви допада и ви харесва. Така че, приятели, това ще бъде от мен за днес. Казвам ви чао и до нови срещи!